Здравейте! Намерих още едно сметище в село Ковачево. Този път вътре в населеното място. Ето тази цялата равнина е разпиляна с боклуци, с шишета, найлони, неразградими неща. Това е съвсем близост до къщите и съвсем близост тук до някакви оранжерии. Почти в цялата поляна е разхвърлена нечистотия, нейлони и какво ли още не. Село Ковачево, Пазарджишка област. Пазарджишки окръг. Село Ковачево, Пазарджишко.